Здравейте на всички! Аз се казвам Дмитрий Марченко и съм Relationship Manager на компания Freedom24. Freedom24 е лицензиран международен брокер на европейски и американски пазар. Какво предлагаме ние? Ние предлагаме достъп до търговия с над 1 милион финансови инструменти. Също така предлагаме и реална поддръжка от реални живи хора, на които можете да се обадите по всяко време, да обсъдите инвестиционни стратегии и да зададете въпроси относно цялата платформа. Как да си откриете сметка в Freedom24? Първо, разбира се, трябва да си изтеглите приложение или да влезете в веб версията на freedom24.com. След това да започнете регистрацията. За регистрацията ще са ви необходими личен документ, паспорт или лична карта, документ, който потвърждава вашият адрес, който трябва да е не по-стар от 3 месеца, и да направите селфи. Нищо сложно, процедурата отнема максимум 15 минути. Какво е най-важното да направите, след като вече сте си открили брокерска сметка при нас и да започнете да търгувате? Трябва да влезете в личния си кабинет, да преминете към лични данни, да попълните формуляр W8BEN. Без него търговията няма да е възможна. Какъв е този формуляр? Той доказва, че вие не сте данъчно задължено лице в САЩ. Освен това, в случай ако търгувате с американски ценни книжа и получавате дивиденди, той намалява данъка от 30% на 15%. Това е задължително, трябва да се попълва, без него, както казах, не може да търгувате. Второто нещо, трябва да попълните инвестиционния профил. Той е важен, защото системата определя вашето ниво на риск, какъв инвеститор сте, дали сте пасивен, дали сте консервативен или агресивен. Това е за самата система, за да определя всичките тези настройки. Третото е за съответствие на финансови инструменти. Той е необходим, за да имате достъп до търговия с опции, с облигации, с акции, с деривативни продукти, като цяло с всички инвестиционни инструменти. След това преминаваме на търговия. Това е най-често задаван въпрос от начинаещи. Как се търгуват всичките тези инструменти? Трябва да влезете в раздел търговия. Тук можете да видите абсолютно всички новини, които постват нашите анализатори. Те са доста полезни, ние ги четем, всички ги четат и съответно използваме техни идеи, защото както виждате има идеи навсякъде. След това, ако скролнете малко надолу, вие ще видите котировки. Можете да въведете всякакъв тикер, примерно на Apple, и съответно ще ви се появят акциите на Apple. Тяхната цена, как се променя, каква е цената, какво е запитване за покупка и за продажба. В тази част можете да видите описание на акцията. За да купите акция или някакъв финансов инструмент, първо трябва да отворите защитената сесия. Ще получите код, след като го въведете, вече сесията за сигурност е отворена и имате пълен достъп до търговия. След това просто натискате купи, избирате количество акции, пазарна цена или лимитирана поръчка на определена цена, пускате поръчката и след това акцията ще се закупи или автоматично на пазарна цена, или когато условията, които сте посочили, имам в предвид цената, се изпълнят. Отделно, ако сте начинаещ инвеститор или ако не знаете някои продукти, можете да влезете в услуги и да изберете Freedom Academy. Това е нашата обучителна платформа, в която ще откриете обучение за различни финансови инструменти. Търговия с опции, търговия с акции, облигации, абсолютно всичко. Обучението е доста интересно, доста така сравнително лесно, така че ако не знаете нещо, заповядайте. Отделно, в раздел услуги можете да намерите FAQ. Това е раздел с най-често задаваните въпроси. Като цяло ще намерите отговор на всякакъв въпрос. Откъде да започнете? Реферална програма, търговски отчети, отчети пред НАП за данъчна декларация, вашите резултати, как да си захраните сметката, откъде да започнете. Като цяло наистина е доста полезно, така че ако имате въпроси, вижте ги тук или не се обадете на нас. Благодаря ви!